Аз се моля да не разбират. Дай Боже да не знаят колко слепци и грешници са мили очите ми с пясък. Те няма нужда да виждат. Нека живеят щастливо, нека курбани си правят, нека ме мразят, отива им. Нека им е удобно зад лицемерни усмивки Бога да хвалят угодно, краят тъй или иначе има го. Има го. 2 метра надолу, 2 метра отгоре, пръст, пясък. Аз се моля да не разбират, Господи, моят крясък, да не проглуши сърцата им, после ще съжаляват. Нека си скачат горе ми, нека ми. Заслужавам го. Те, нали са избрани и са по-мили на Бога, аз се моля да не познаят адът, за който говоря.